Добър ден, казвам се Даниела Желева и съм брокер в Кали Securities. Тази седмица отново мина под знака на апатия от страна на инвеститорите, като е факт, че не само на регионално ниво продължават да не се следят показателите на компаниите, а да се обръща основно внимание на общите настроения. Така в общата тенденция към ниски обороти и слаба активност, впечатление направи интересът към корпоративна търговска банка, където излезе новина в края на миналия месец, че около 30% от капитала на дружеството се очаква да стане собственост на Султана на Оман. Така във вторник бяха прехвърлени акции на дружеството, които формираха над 50% от оборота на регулиран пазар. Многобройните публикации относно мащабите на икономическата криза, състоянието на финансовата система в страната, както и тези поставящи под въпрос валутния борд, допълнително стресираха инвеститорите и така Софикс приключи с понижение на седмична база от 5,81%, а BG40 с понижение от 4,72%. В общия тон на пасивност не останаха незабелязани прехвърленията на пакети на някои дружества, които бяха необичайни, които са необичайни в последно време за тях. Така, например, бяха прехвърлени в рамките на една борсова сесия акции по над 100 000 броя акции на дружествата Българска роза Севтополис, Софарма Трейдинг и Полимери АД. А на извънрегулиран пазар основна част от оборота в понеделник бе реализирана от прехвърляне на акции на дружеството Велпа 91 АД, като се запазва тенденцията от началото на годината оборотите на извънборсов пазар да са значителни и често да достигат тези на регулиран пазар. За разлика от чуждите регионални пазари, където имаше значителна волатилност, която се представяше от резки спадове, последвани от частично възстановяване, както това се случи в Румъния и Хърватия, за съжаление в България и Сърбия тенденцията бе изцяло надолу. За сравнение, румънският пазар още в понеделник отчете негативизма и основният индекс там спадна до 7,10%, след което частично възстанови и в края на деня приключи с понижение от 4,46%. Във вторник новината, че Moody's може отново да понижи рейтинга на банки заради техните поделения в Източна Европа, се отрази на регионалните индекси и в крайна сметка Sofix приключи с понижение от 2,1%, а най-силно новината бе отразена на румънския пазар, където основният индекс там, BET, приключи с понижение от 8,59%. В следващите дни румънският индекс компенсира част от тази загуба, като в сряда и четвъртък индексите се повишаваха, индексът се повишаваше съответно с по 4,5% на ден. Новината, че Европейската банка за възстановяване и развитие подготвя план за подкрепа на финансовата система на Източна Европа, в комбинация с новините от предходния ден зад океана, раздвижи пазара в четвъртък и индексите се отцветяваха, получаваха различно отцветяване, но в крайна сметка отново приключихме с понижение. Противоречиви реакции предизвикаха промените в правилника на Българска фондова борса, вследствие на които след 3-месечно наблюдение на търговията се очаква от регулиран пазар да отпаднат редица дружества и те в последствие да се търгуват на извънборсов пазар. Предвид продължаващата от известно време летаргия, за следващата седмица не се очаква особено раздвижване на търговията на борсата. Практиката показва, че дори положителните новини не успяват да задържат задълго интереса на инвеститорите към покупки. Ето защо очаквам в следващата седмица търговията отново да е слаба, с ниски обеми и лека тенденция към понижение.